Нужда ли се българският здравен модел от тотална реконструкция и за колко време може да стане това при правилна стратегия и воля за прилагането й? Коментар по темата ще направи експертът по здравен менеджмент, професор Цекомир Воденичаров. Здравейте! Здравейте! Споделяте ли тезата, че не само финансирането, а по-скоро организацията е в основата на проблемите в здравната система? Едно мнение, което вчера изказа в нашия ефир генерал Стоян Тонев, началникът на Военно-медицинска академия. Ами да, напълно се солидаризирам с това мнение. Не само и не толкова финансирането, въпреки че механизмите на финансиране в здравеопазването имат водеща роля, но не само количеството на парите в здравеопазването решават проблемите, а и организацията и съпътстващата е организационна култура. И тук в това отношение има още изключително много какво да се направи по изграждането на нов тип организационна култура, при която усвояването на финансовия ресурс да бъде много по-ефективен. Всъщност България, ми казахте, вие е единствената държава в Европейския съюз с една здравна каса, националната здравна осигурителна. И може би единствената държава в света. На мен не ми е известно другаде да има модел, при който да се твърди, че имаме механизъм на здравно осигурителен модел и да изградиме само една малка част от здравно осигурителния модел. Обикновено здравно осигурителния модел има първи стълб, има втори стълб, има механизми на финансиране специфични за здравно осигурителния модел. Докато тук при наличието на една каса, често пъти излизаща извън контрола и извън механизмите на публичността, въпросителните стават изключително много. А още едно доказателство на вашите думи е и информацията, която изтече в последните дни, че над 100 милиона лева са изчезнали от бюджета на касата. Как е станало това, не е ясно все още. Много често става дума именно за това, по какъв начин се използват парите, дали се взима част от бюджета на касата за националния бюджет, въобще има най-различни такива трансформации. Говори се обаче напоследък много и за втори стълб. По какъв начин би могло да се организира той? Значи, първо да кажа още няколко думи за касата. Недопустимо е и е непонятно как може да се правят изявления, че има огромни суми, които са извън контрола на публичността, защото ключовия механизъм е прозрачност и публичност при харченето на публичните средства. Това на първо място. На второ място, бих дал само един такъв пример за неефективно функциониране на една финансова структура, каквато е касата. В периода от 2001 до 2011 година, понеже касата плаща за извършени дейности, т.е. за хоспитализации, в крайна сметка за настаняване и болнично лечение, болничното лечение се удвоило. Значи, ако през 2001 година всички болници в нашата държава са извършили 1 милион хоспитализации, 2011 година ние имаме 2 милиона хоспитализации при условие, че населението в България е намаляло с 10%. А според министър Андреева в последните години пък още повече се увеличава. Тя имаше данни за от 2010-та мисля до 2013-та. Тройно според нея се увеличава. Това е изключително лош пример на девиация в стремежа да се подобрят нещата, как те се влошават пред очите на всички. И на второ място да кажа няколко думи за това, че се говори за така наречения втори стълб. За съжаление, само се говори. Ние присъстваме на тези приказки. Аз лично на времето, като 98-ма година публикувах първата книга в това отношение, тогава надеждите беха големи, че доброволното здравно осигуряване ще се превърне в допълнителен източник на финансиране и в ключов партньор на държавата при решаване проблемите в здравеопазването. Това е един модел, който проработи до голяма степен при пенсионната система. Защо в здравната не успя? Ами, аз нямам обяснение защо до ден днешен не успя. Липса може на би, политическа воля или явно. Може би имам, един вече клиширан израз, който обаче трябва да бъде използван. Но тази липса на политическа воля е от 98 до ден днешен. Значи, ние създадохме нещо, което е монополно, което предварително се знаеше, че няма добре да функционира. В същото време парите в този монопол се утруиха.
Значи, когато се създаде касата, там беха около 800-900 милиона лева. Сега са над 3 милиарда. И през целият този период от време, значи при толкова увеличен финансов ресурс, ние говорим за недофинансиране, за хронично недофинансиране, за дефицит и така нататък. Много ясно е, че този дефицит е изкуствено създаден. А междувременно ето какво става в самата система. И днес вестниците пишат за това, че българските лекари и медицински сестри са най-възрастните в Европейския съюз. И това се дължи именно на отлива на младите кадри. Да, младите специалисти отиват в чужбина. Точно така, и те ще стават още по-възрастни. Така, те са предпенсионирани, 40%. Те са предпенсионирани и най-накрая няма да имаме въобще лекар. Не добър лекар, а изобщо лекар, към който да се обърнем, може би и медицински сестри. Медицинските сестри от 70 000 преди 10 години, сега са 28 000. Може би чакаме да достигнем дъното, за да започнем пътя нагоре. За да започнем нещо да правим. При българските лекари, значи, ние правим изследвания всяка година на току-що дипломираните се курсове. Това са около между 220 и 240 момчета и момичета се дипломират в медицински факултет София. До преди две години категорично заявяваха, че с дипломата заминават незабавно с чужбина от 10 души 5. Значи около 50%. Си беха уредили заминаване с взимането на дипломата, което вече беше доста тревожен сигнал, но все пак някак си приемлив. Тази година за пръв път заявката от 10 души 9, че са с уредено положение, с получаването на дипломата, заминават на работа. Това е много тревожно. На какво се дължи това? Това се дължи на загубата, дори на надежда, че у нас нещата ще тръгнат по-добре. Очевидно е, че държавата може да реши една част от проблемите в здравеопазването, но не може да подреди целия пъзел. И тук беше необходимо и е необходимо да се намерят допълнителни източници на финансиране в здравеопазването. Каквито са здравните фондове, частните, да кажем? Например, които биха могли да бъдат частните здравни фондове или сегашните застрахователни компании. Да, те бяха преструктурирани. Значи, ще е много далновидно от страна на което и да е правителство да привлича допълнителни партньори, а не да отблъсква или... Как да стане това? Ами, много лесно може да стане. Сега в момента има лицензирани застрахователни компании. Достатъчно е човека, министъра в случая на здравеопазването, да заяви, че касата не може да уреди, да регулира и така нататък, да поеме на 100% здравните потребности на населението, че касата всъщност може да се справи и с да предостави около 60-70% част от и част, на фондове. Разбира се, да предостави. И по този начин ще се получи, ще се получат едни структури, които ще се превърнат в допълнителни източници на финансиране на здравеопазването, които ще плащат на млади лекари, защото аз така искам да поразсъждавам малко и от техна страна, от другата страна на барикадата. Много по-лесно е да се работи с млади хора, където заплащане ще е по-малко, отколкото с много по-утвърдени възраст. И още нещо, според някои проучвания, не заплащането е основният мотив за това те да избират други държави, а по-скоро възможността за кариерно развитие, доверието не в системата. Не, категорично не. От моя гледна точка единственият мотив е заплащането. Ето аз веднага така ви казвам, вие почвате с 600 или 700 лева, млад лекар. Колко време ще изкарате? И без надежда да получавате... Именно. Без надежда да получавате. Значи, именно, ако имате, имаш перспектива, е така, друго. Нямате перспектива. Значи, вие почвате с 600 лева, но в същото време работите за застрахователна компания Хикс и получавате от нея още 1600 лева. Вие при тая ситуация вероятно бихте приели да останете в България и да се развивате професионално, защото тук са вашите близки, роднини, приятели, познати и така нататък. Вие се чувствате комфортно. Защо трябва да ходите в чужбина, да почвате да речем с 3000 евро, които като стандарт вероятно са колкото тук 1500-600-700 лева. И още един плюс на тази идея, че може част от дейностите да бъдат така предложени на фондовете, е и това, че качеството на лекарските услуги вероятно би трябвало да се подобри, ако има по-строг контрол. И това, което казвате, вие да се записват пациенти в болница само за да се взимат парите от касата, би трябвало да отпадне. Вижте, тук за контрола трябва да се търсят здравеопазването, то е специфична материя. Трябва да се търсят механизми за самоконтрол. Какво значи контрол? Вие не можете да поставите на главата на всеки лекар контролиращ орган. А и колко разбира той контролиращ орган от специфичната дейност на лекаря?
Значи, трябва да има механизми, при които лекар е заинтересуван да дава най-доброто от себе си и да се усъвършенства. Какви да са те? Оценката на пациентите ли? Тези механизми, оценката на пациентите, когато е съпътствана със съответни финансови ресурси. Значи, тези механизми могат да бъдат само финансови. Ето ключовата роля на парите в здравеопазване. Наистина парите да отиват с пациента, след пациента. Да върват по такъв механизъм, че да стимулират конкуренцията в здравеопазването, да стимулират подобряване на качеството и да стимулират тези, които колкото по-добри стават, толкова повече големи възможности и периметри да им се разтварят. А трябва ли да се увеличат парите в здравеопазването? Здравната вноска трябва ли да нарасне? Категорично не. Здравната вноска към момента е напълно достатъчна. Лоша е организацията в здравеопазването. Лоши са механизмите на харченето на парите в здравеопазването. Отново се връщам към тази идея, че парите в здравеопазването трябва да има при натрупването и при разходването на финансовия ресурс, ключовата дума трябва да е плурализъм. Трябва да има различни механизми на финансиране в българското здравеопазване, за да може да се появи надеждата, че българското здравеопазване най-после ще излезе извън коловоза, който го връща към средновековни истории. Значи искам само едно нещо да кажа. При всички случаи, когато се извършва някаква реорганизация, реформа и така нататък, се търси ключовото звено, което като го хванеме, бихме могли да издърпаме цялата верига от проблеми. Кое е това звено? Тук в случая ключовото звено се нарича допълнителни механизми на финансиране в здравеопазването, т.е. използване на здравните фондове, както щеме да ги наречеме, частни, доброволни, застрахователни компании, използването им като допълнителни механизми на финансиране в здравеопазването от държавата и превръщането на тези автономни, може би, настрани в момента и така нататък, превръщането им в съпричастни на извършването на реформата. От кога може да стане това? Имаш ли капацитет те да се включат активно? Това може да стане още от следващия ден. Необходимо е само да се обяви, че досега всички са били заблудени, че касата покрива на 100% здравните потребности. Но не ги сега покрива, то е ясно, над 50% българинът плаща от джоба си, пак според някои европейски проучвания. То е ясно, но официално становище, за лечение и за здраве. Официално становище няма по въпрос. Значи необходимо е да се каже, ето касата поема толкова, този пакет е пакет, осигуряващ каква базовите потребности. Каква нормативна корекция трябва да стане това? Не е необходимо да има нормативна корекция. Просто трябва да бъде коригиран пакета в касата. Mm-hmm. Това може да стане с вътрешни наредби, може да стане с допълнителни уточнявания. Има много организационни механизми, които биха могли да бъдат включени и в много кратки, обозрими срокове всичките тези неща биха могли да бъдат извършени. Разбира се, това ще коства напрежение на някои чиновници. Аз разбирам, че чиновническият апарат е малко консервативен тогава, когато е необходимо да се положат много сериозни усилия по стойностяване, по преоценка на действащите пакети и така нататък. Но такъв е живота. Живота е постоянна промяна и ние, за да плуваме на гребена на вълната, трябва да сме подготвени при всяка една ситуация да даваме адекватен отговор. Не са нужни за момента поне повече пари за здраве. Важно е как ще бъдат разпределени те. Да се надяваме, че действително реформата ще стартира в по-кратки срокове, защото вече няма време за губене. Благодаря ви. Да се надяваме, да. Благодаря ви за разговор. Чухме коментара на професор Цекомир Воденичаров за финансирането в здравната система.